приемане и предаване знамето на Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунск. Знаменосци, напред, ходом, марш! Ритуала по предаване и приемане знамето на гимназията почти. Предавам знамето на гимназията чисто и необетнено, такова каквото са го носили нашите велики предци, просветители и борци за национално освобождение. Гоце Делчев, Кузман Шапкарев, Константин Величков, Крум Дърменджиев. Нека то трепти над главите на бъдещите ученици в това старо и ново училище, което ни събра в името на образованието и културата на родината. Аз, Ивана Дякова, от 12 Г клас Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска, знамето на гимназията сдадох. Господин директор, уважаеми учители, драги гости, скъпи приятели, приемам знамето на Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска, с чувство за висока отговорност. В деня на българската просвета и култура и на славянската писменост тържествено обещавам да пазя знамето като скъпа реликва и свят символ на пътя към знанието и духовната светлина. Вече 136 години огънят на Солунския светилник озарява пътя на младите поколения към просвещение. Пожелавам на зрелостниците от завършващия випуск сиянието на човечността, вярата и любовта да озарят полета им към нови светове. Господин директор, аз, ученикът Иван Николаев Николов, знамето на Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска, приех